Не го прави! Не отваряй тази кутийка. Не казвай дума повече. Слушай, не мога да ти позволя да ми причиниш това. Преди да те срещна теб, бях голяма кучка. Сериозно, наистина никой не ме харесваше. Преди теб никога не казвах моля и благодаря в ресторанти. Никога не оставах бакшиш, обиждах. Правих постоянно забележки. Бях груба, студена, раздразнителна, лицемерно състрадателна. Откакто съм с теб, се чувствам мила отвътре. Добричка. Открих, че ми се приисква да се разхождам в парка, да свиря с уста. Имам тези мисли, тези подбуди да дарявам за благотворителност, да помагам на хора в старчески дом и да прегръщам хора. Откакто съм с теб, давам дребни пари на бездомници, помагам на стари дами да пресекат улицата. Дори купих подарък на редовна цена. И беше нещо, което знаех, че наистина ще се хареса. Не виждаш ли? Не виждаш ли, че ме направи добра? И най-лошото е, че ще отвориш онази кутийка, ще поискаш от мен да се омъжа за теб. И аз просто любезно ще кажа да. И ще бъда добра до края на живота си. Ще си пея умбая до края на дните си. И след няколко години ще се събудя и ще осъзная ужаса, че живях добър живот, че съм допринесла на света. Моля те, за Бога, прибери тази кутийка. Планетата има милиони добри хора. Не се нуждаят и от мен. Аз съм кучка и искам да остана такава.